75 години по-късно, 9 септември е дата, която още не е намерила еднозначна оценка сред българите. И сред депутатите също. Заместник-председателя на Народното събрание Емил Христов не е съгласен с позицията на Министерството на външните работи за ролята на съветската армия като окупатор в пренареждането на политическата карта и я нарече необмислена. Тя не е позицията на България, тя не е позицията на всички политически кръгове. Тя... За коя позиция говорите в момента? Говоря за външно. Говорите не за тази на външно министерство на Руската федерация, говорите за нашето българско. Говоря за нашето. Това, което външно на Руската федерация Мария направи, Захарова, беше, го изрече, да. Да, беше проявлението на огледалният образ, също много неприемливо, също доста непремерено и предизвикателно. Мисля, че тези две крайности нямат място днес, защото днес политиката трябва да е много по-умерена, отколкото какво вчера. Какво не приемате в позицията на външно министерство? Не приемам тона, не приемам и казаното за ролята на съветската армия. С всички спорове, които имаме, с всички неприети от всички хора неща, все пак нека да отдадем дължимото на загиналите. Твърдя, не че сме прекалено тема. Близо до, до датата от историческа гледна точка, само 75 години, за да оценим безпристрастно. Има даже все още живи свидетели на това. Точно това ще да кажа, че все още има живи свидетели. Има и хора, които цели семейства, които са, обаче са пострадали от 9 септември, факт, който не бива да премълчаваме на милиони, днешния ден. Има милиони българи и хиляди, стотици хиляди семейства български, на които живота не се е подобрил. Аз мога да ви цитирам възрастни хора, които... Нито една смърт не оправдава, които... нали знаете, не оправдава който и да е било обществен разбира строй. Разбира се, за това казвам, че безпристрастната оценка ще я даде историята и тя малко, и то малко по-късно, когато, както се казва, всички живи свидетели не са между живите и пряко засегнатите не са между живите, за да се получи. Нали виждате как се пише историята? Да, за съжаление. В рамките на един човешки живот видяхме две коренно различни тълкования на времето, в което сме живели. Да си пожелаем и да достигнем до такива времена, в които няма да има такива бурни политически страсти. Може би това е един от големите проблеми на България. Ще отминаваме с... Много често променяме оценката за времето, в което сме живели. За съжаление, не мога да го отрича. По отношение на местните избори, листата на ГЕРБ ще бъде водена от Николай Диков, листата на БСП от кандидата на левицата за кмет на Стара Загора, професор Иван Върляков. Стара Загора не се движи по всеобщите правила. Стара Загора е един град с хора, живеещи в него и мислещи инстинктивно, усещащи кое е добро за тях и за града. Това предстои и гласуват, да видим на 27 октомври. Да. Как върви подреждането на листата и листата е издигането на номинации? Номинациите се направи на 31 август беше конференцията, която утвърди, т.е. избра професор Върляков за кандидат на БСП Стара Загора за изборите. Той бе утвърден от Националния съвет няколко дни, мисля, че на 11... Да, да, точно няколко на 3 септември, да. Мисля, че беше заседанието няколко дни по-късно и подреди листата, като остави свободни 4-то, 10-то и 20-то място за гражданска квота и 16-то, 25-то и кое нататък за коалиционните партньори. Кои са които коалиционните партньори? Коалиционните партньори са Нова Зора, една от комунистическите партии, Екогласност, те са на които са на национално ниво, ние в този формат ще се явим. Листата е готова. Готова ли? Да. Освен това, че те бяха номинирани тези хора, минаха през изпълнителна комисия, беше проведен с всеки един от тях, беше проведена лична среща, за да се говори на тема място, задачи, лични цели и ниво на амбиция. Няма да крия. Имаше, макар и много малко, буквално един-двама души, които не бяха доволни от местата си, но всички декларираха, че ще работят независимо от мястото, на което се намират. Един от тях напусна партията. Явно, без да го коментирам, явно неговите цели не съвпадат и никога не са съвпадали с тези на нашата партия на ГЕРБ.
А какъв е рискът такива хора да попадат отново в листа на ГЕРБ? Ами вижте, никой не е застрахован, обърнете внимание, има ли партия? И не само тук в България, в цяла Европа има ли партия? Как разбирате дали целите на един човек съвпадат с целите на партията? По начинът, по който работи. И ако наистина да приключим въпроса този специално, с напускането. Не искам да го коментирам, просто защото той вече засяга човек, който не е част от нас. Но ако се обърнете назад, представете. Все още е действащ общински съветник, да не забравяме. Но не е част от групата, така че